Тръгнали сме към Пинкалино. Шефа се настани тук. Добре ли вие, господин Старлингов? Докато чакаме момчето, ти се настани удобно. Да? Дойдохме с няколко фалстарта. Първи фалстарт. Чичо Митко не искаше да ни пусне на бариерата. Накрая, след като му казахме, че знаеме, че е Чичо Митко, ни пусна. И понеже нямаше места в паркинга, се настанихме на първа линия. Разрешиха ни, след като няма къде да паркираме. И което беше хубаво, нали, евалата за което. И се оказа, че момчето си е забравил целия багаж. Тоест няма никакви други дрехи, освен тези, които са на гърба му. И едно яке. И е чудесен. Да. Иначе, гледката е топ. Тук ще ме оплю момчето, че не съм успяла да заснема кадъра, как ми подарява китка или бурен по-скоро. И затова сега ще го документираме. Ето я китката. По-дълги. Да. А на камерата, ако знаеш как хубаво се вижда. Знаеш какво? Не е бял равнец. Бял равнец ли? Да, или... Да. Бе! Верно ли познах, бе? Машина! Китката си стана вече доста оформена. Искам да ти кажа. Да. А тук отгоре над нас има гнездо в саксията. В саксията има гнездо с птички. Изпусна ми мента. Айде, давай надолу. Пъти се, де! Ох, как ще падна! Ще падна!